Укиё-е означава картини на плаващия свят. Според будизма, плаващият свят това е светският живот. Затова сюжетите обикновено са светски. Гейши и актьори, но има и спиращи дъха пейзажи. Укиё-е са картини, създадени за да им се радват обикновените хора. Издателят внимателно преосмислил какви картини биха се харесали и тогава е наемал майстори да му ги направят. През 17 век тези гравюри били толкова масови в Япония, че са използвали и като плакати на нашумели звезди и на атрактивни места за посещаване. Но през 19 век светът погледнал към тях по друг начин. Най-известните импресионисти като Моне, Мане и Ренуар черпят вдъхновение от японските графики. Още по-запален техен почитател бил Винсент Ван Гог. Художникът притежавал стотици образци на укиё-е и с тях облепил стените на студиото си. А портретът му, Татко Танги, е цяла изложба на японски гравюри. За изработването им трябват трима майстори – художник, гравьор и печатар, който да завърши гравюрата. Всеки цвят се прави с отделна гравирана дъска. Утре със специалистите по укиё-е можете да се срещнете и в Пловдив от 15 часа в регионалния исторически музей.